Много благодаря. Замислили ли сте някога, коя е най-универсалната храна? Може би много от вас ще кажат хляба. Аз го казвам, вярвам в това. Но по-късно в живота си осъзнах, че това е най-универсалното изкуство. Именно за това изкуство и творчество ще ви споделя днес една мечта, която наистина се закваси след много пътешествия. Но тя си започва съвсем на местно ниво, в моето детство, когато прабаба ми, тя беше жива, аз я помня и прабаба ми помня и живее до сега. Тя ми разказваше как на времето в България е имало фурни на всеки ъгъл и е миришало прекрасно на топъл хляб по улиците. И все си мечтаеше, защо сега, казва, след промените няма фурни, защо не мирише на хляб. И разбира се, нейните мечти станаха и мои. И аз почнах да си мечтая колко прекрасно би било да имаме едни улици, където се чувстваш постоянно, все едно си собствената си кухня. За съжаление нямаме ги. В България, странно след промените, имаме много места за бързи закуски и мазни банички, но няма фурни. И аз почнах да си меся хляб вкъщи, почнах да се вдъхновявам колко е приятно, колко е меко, колко е красиво. И понеже от 6-ти клас рисувах икони, почнах да се чудя на иконата на Тайната вечеря и въобще, защо Христос си е избрал точно хляба? Имаш цял един Бог, който казва, че това точно пък ще му бъде символа. И почнах да си мисля, има нещо явно тайно в хляба, има някаква голяма магия и мистерия. И когато почнах да пътувам по света, което се случи след като бях на 18 години и заминах със стипендия в Америка, там се отвориха вратите специално за Южна Америка. Нещо, което не подозирах, аз не говорех испански, но там научих, завърших международни отношения и испанска филология и заминах за Мексико, една от страните, в които живях. И там хората ме учиха да правя хляб, и то от царевица. Аз пък странно, но ги учих да рисуват икони, защото работих към Националната антропологическа организация на Мексико и проектът беше за местно развитие, тъй като хората имаха нужда да съберат пари, за да си построят училище. Това са преки наследници на маите и те не говорят испански. И правителството не искаше да им построи училище, защото испански е основният език. И с продажбата на иконите те успяха да си съберат пари, за да построят училище. И оттам нататък любовта и най-вече любопитството към хляба и защо е толкова интересен, защо навсякъде мирише по-различно и има най-различни странни форми. Това ме заведе в Индия, където снимахме документален филм за живота на различни местни населения в Раджастан, един от северните щати, откъдето идват и така наречените роми или цигани. И това е една представителка. Снимахме документален филм с националната телевизия и открихме невероятно интересни видове хляб. След това снимах документален филм с BBC в Индия, пак за техните религиозни традиции и винаги откривах интересни хлябове, които наистина показваха творчеството на човека и хляба като някакъв вид олицетворение на най-съкровенната му и най-простичка любов. Защото хляба, знаете, че в крайна сметка е доста най-базисната храна. Той не е хайвер, не е печено агне. Там имат най-старата пшеница в света, която се конкурира само с българския лимец. Тя се нарича теф. И имат един от най-старите църкви в света. И от месенето на хляб с монахини в Етиопия, започнах да меся и хляб с монаси в Израел. Бях на поклонение на Божи гроб. Научих техни традиции. Бех великденски хлябове, руски църковни хлябове. Оттам отидах в Египет и в техните манастири имат пък още по-интересни хлебни традиции, тъй като самия квас е измислен в Египет, още по времето на фараоните. Тоест надигането на хляба е най-старата и то е египетска традиция. Хляба в християнството се счита, че наистина приема Светия Дух или божествените енергии в себе си по времето на литургията или общата молитва и наистина става нещо повече от хляб. Същинска, най-велика духовна храна, която те чисти и духовно и физически. И от тази идея за хляба се замислих, че той би бил и някакъв много интересен, обединяващ социален елемент. Само че докато стигна до тази идея, минавайки през египетските манастири, и йордански хлябове, и турски хлябове, всъщност осъзнах го най-вече, когато бях в Бразилия. Бразилия е нещото, за което все още пише доктората си. Доктората ми е в Принстън и темата е културна антропология. Сравнявам мрежите на читалищата в 3 страни – Куба, Бразилия и България. Смесицата е малко странна, но всъщност е доста логична, защото се оказва, и доказах, че читалищата са най-старата такава мрежа в света и от нея се разпространила тази идея и модел на мрежов принцип от културни центрове в цял свят. И всъщност именно с това, с тази идея, създадох организация, която се нарича Международен съвет на самодейните средища.
И този международен съвет обединява много читалища в най-различни страни. Наричам ги читалища, те са културни центрове. Тя е световна неправителствена организация, регистрирана в България, и искам само да ви покажа колко най-различни центрове обединява. От културни центрове под мостове в бразилските гета, те са така наречените фавели, до малки къщички на плажа в Коста Рика, огромни камбанарийни кули в Мексико от 1800 година, до българското читалище в Казанлък, което много обичам. Това е за Тео, който е от Казанлък. И Международният съвет има следното лого, което изобразява именно идеята, че в една малка къщичка може да събереш всякакъв вид красиви неща, до толкова, доколкото просто важното е хората да се чувстват у дома си, да им е уютно заедно и да има някаква топлина. Само че тази топлина липсваше ми нещо в читалищата. И наистина осъзнах, че той мириса на хляб. И почнах да си мечтая, леле, колко би било хубаво в читалищата просто да миришеше на хляб. И вдъхнових се от това читалище, което се помещава в една малка църквичка в Бразилия, където и танцуват капоейра, пеят, пишат си домашните, танцуват. Много е интересно. И когато бях в Витлеем, ми разказаха, че всъщност думата Витлеем значи дом или къща на хляба. И пак въпроса, Боже, колко интересно, на края на земния си път Христос избира хляба да му е символ, но още от началото се ражда в град, който е наречен дом на хляба. Значи наистина ще е интересно да експериментираме с някакъв вид дом на хляба. И този потенциален дом, който в съзнанието ми изплува старата къща на прапрабаба ми в Габрово, чието подземие прилича малко на този подземен храм близо до Витлеем, който е в пещера. То не е точно подземие, то е стара изба, където тя държала дините, които е продавала в малко дюкянче пред нейната къща. Ето е нейната порутена къщичка, която наистина изглеждаше толкова ужасяваща, сега изглежда още по-ужасяваща, защото все още не сме я измазали. И на фона на всички други модерни постройки в града, всички мислят, че хлебната къща е някой от тези новите и редовно чукат на вратата на хората. И ги безпокоят и съседите доста така ме скастрят от време на време, че постоянно ги безпокояли разни хора. Но в крайна сметка хлебната къща се зароди като идея на 9 май миналата година, 2009, но тя не просъществува материално, т.е. не се разви в самата тази къща до декември. Какво обаче стана преди декември? Стана едно странно околосветско пътешествие, което не бях планирала по никакъв начин. Първото място, на което отидах, беше Италия за една конференция, на която трябваше да представям моите академически проучвания към Принстън. И там обаче почнах да се рова къде има фурни и намерих една страшно интересна фурна близо до град Бари, където са мощите на Свети Николай. И с тях се побратимихме. Те се ентусиазираха страшно много от идеята да учат най-различни хора да месят заедно хляб. Само че идеята е не точно учене, не е workshop, не е формално обучение за това как да месим хлябове, а чисто и просто идеята беше да обявим вечери, когато всеки един желаещ може да дойде да меси заедно хляб с други хора. И оказа се много успешно. Ще ви кажа къде всъщност го тествах реално. Тествах го реално не в Италия. Те там поеха инициативата и почнаха да го развиват. И това ни е първата побратимена хлебна къща. В рамките на организацията Slow Food, на която ние сме члени, която е световна организация за екологично чиста храна. Така че ви препоръчвам, проверете на сайта и невероятно голяма мрежа и интересна мрежа от екопроизводители. Ние не сме производители, не, в определен смисъл производители на хляб, който ние и си ядем, не го продаваме. И почвайки от тази малка хлебна къщичка в Италия, идеята в България си стои, отидах на световна конференция в Перу, която изникна като от нищото. Световната здравна организация ме покани, защото конференцията беше на тема изкуство и социална промяна. И от Венеция кацнах в така наречената Венеция на Амазонка. Не знаех, че се нарича така, но това е един град на брега на Амазонка, който постоянно се наводнява до тук. Така че се нарича Венеция, защото хората обикалят с лодки през него. И там имаше много най-различни въркшопове с изкуство за социална промяна, така беше наречен фестивала. И самия квартал, в който правихме фестивала, се наричаше Витлеем. Така че и Венеция, и Витлеем на едно, именно дом на хляба. Ми дойде вече идеята наистина да организирам такива въркшопи или кръжоци, за да изпробваме методиката. Това е Пач Адамс, който може би някой от вас знаят, със сигурност смеещите се хора преди малко, защото той е създавал движението за смехотерапия в болници по цял свят. И правихме много акции по различни болници и учреждения там. И какво по-хубаво от това хората да се смеят около хляба. И организирах няколко вечери, когато почнахме да месим хляб с местните хора. При което жените се възхитиха, че и мъжете им идваха, дори и тинейджерите, момчета, почнаха да
месят заедно хляб, което беше удивително при положение, че за всички други кръжоци с изкуства много рядко се включваха мъжете. Нали, театър, танци и така нататък, млади хора. Но тук имаше всякакви. И почнах да си казвам, слава на Бога, значи наистина има нещо в това месене на хляб, което е доста международно. И след това заминах за Андите, където преди време бях работила с инките като антрополог. И там имах позната, която много се нави да създаде в нейната къща хлебна къща. И за 3 дни направихме логото, разлепих брошури целият квартал. Това е точно в подножието на Мачу Пикчу, който се намира точно тук горе. И там минават много туристи. И всеки ден тя учеше най-различни туристи да месят хляба на инките. Те имат един много специфичен хляб, като стана и социално средище. Почнаха да идват и хора от квартала. Така че наистина да се направи връзката между туристи и местен начин на живот, за да може хората да осъзнаят, че има единение. Туристите не са някакъв друг вид хора, които не се свързват с местната общност, ами наистина имат чувство за единство, някакво световно единство. Това е нейната малка фурничка и нейното дете, където почнахме да печем питките. След това ме извикаха на световна конференция в Южна Африка, като по пътя за Южна Африка бях на друга в Корея. Пак ви казвам, това не бяха много планирани неща и много странно се получиха. И в Корея месихме хлябове в един гръцки манастир, който пое да работи с местни корейчета и да ги учи да месят хлябове. А тук, в Южна Африка, намерих това сиропиталище, където живеят момчета, както виждате, над 18 години, така че е нещо като защитено жилище. И там, това беше просто много близо до мястото, където беше конференцията ни и успях да намеря организацията, търсейки по интернет и разпитвайки. Предложих им да направим такива workshopи за месене на хляб. Веднага поеха инициативата и дори го развиха като малък местен бизнес да продават хляб в квартала. Като ги свързах и с местния дом за стари хора. Ето тук има един представител на тях, който се казва Ноевия ковчег. Центъра на сираците пък се казва Беторил или Дома на ангела на светлината. Въобще, както виждате, имената са от странни по-странни и определено, ако някой не вярва в чудеса, може да повярва от тази история, защото откакто тръгнах от града на Свети Николай Чудотворец, във всеки един град, в който бях, намирах някой малък храм, който се нарича Свети Николай Чудотворец и то точно до мястото, където бяха конференциите. Така че явно случайни неща няма. Свети Николай, както е покровител на пътуващите, беше през цялото време покровител на хлебната къща. И от Южна Африка, където всъщност и преподавах иконопис след конференцията, в крайна сметка от икони и хляб върнах се обратно в България. И в България обаче се оказа, че ми е паднал покрива на къщата. Така че озовах се ноември месец пред една къща с 4 стени и дупка към небето и общината, която ме заплашваше, че ще я срути, защото иначе била опасна за живота на местните хора. И аз обаче не се отчаях, допитах се до един свещеник, който ми каза: спокойно, ще ти намеря хора, дори доброволци и ще оправим покрива, що ме за такова хубаво Божие дело. При което веднага направихме бригада, щяха да идват хора дори от Родопите да ни помагат. И успяхме наистина за много кратко време и с много подръчен материал и с малко пари, които бях спестила от стипендията, за да купим материала, да направим покрива. Точно преди да падне първия голям дъжд и сняг, ноември месец, измазах стените в минус 20 градуса и един майстор ни дари пещта, изцяло доброволно я построи. И успяхме на 27 декември миналата година, 2009, да открием официално хлебната къща в България, която се води първата в света, само че, както видяхте, тя трябваше да обиколи доста свят, за да се реализира. И с голям ентусиазъм местните хора почнаха да идват за най-стиснатия град в България, може би в света. Оказва се, че хората даряваха неимоверно много доброволчески труд, нощви, гайтани, носеха брашна, домашен мед и така нататък. Да не говорим колко много доброволци просто го задвижиха. Освен, че започнахме да правим хлябове, искахме да бъде и място на изкуството. Това е нейното лого, като от малката пещ се надяваме тя да обгърне с топлината си цялото земно кълбо и малко кломбата от имейлите да я поставим на страна, нали, нарочно прилича малко на кломба, за да не стоим постоянно пред компютрите, повече да месим хляб. Нарича се Свети Христофор, тъй като 9 май, когато се зароди идеята, е неговия ден, а той интересно е светец, който винаги се рисува, носещ на рамото си малкия Христос или Бог, така че много хубав символ смятам. Всеки да носи по някакъв начин Бога в себе си, независимо каква религия е, да носи поне вярата в доброто. И освен различни видове хлябове, почнахме да правим и изкуства, като
дърворазбоването на печати за хляб, което не се прави никъде в България, за съжаление. Да шием неща от гайтан, което също е традиция, която само моята прабаба, която виждате, шиеше и подехме тази традиция от нея. Създадохме и гранчарско ателие долу в нашата малка пещеричка Витлеем, където са били преди дините, и това момче е доброволец, той е скулптор от Велико Търново, който преподава и глината, и дърворезбата. Здобихме се и с таралеж, който взе, че ни стана символ на нашата детска програма, която се нарича Надежко. Като Надежко означава това да бъдем винаги над еженето. Има тук заигравка из думата надежда, няма как да не си призная, ама то е, нали, идеята с надежда да сме над еженето и да не се гневим един на друг. На английски закачката я виждате, hedge hope, това с надежда да скачаме над трудностите, над оградите. Hedge е ограда. Почнаха да идват и най-различни групи хора от градове на България. Обадиха ни се от София, дойдоха деца от едно голямо сиропиталище в София с цял автобус. До сега са идвали всъщност от 3 сиропиталища, за да месим заедно хляб. С тях започнахме да развиваме и една група, която се нарича Театър на трохите. И този Театър на трохите са малко така самодейни театрални представления, когато обаче публиката меси хляб за актьорите. И има винаги нещо свързано с брашно и хляб в самата пиеса и става много интересна динамика на реципрочност. Обадиха ни си хора от Съюза на слепите, които изявиха желание да идват, защото никога не били месили хляб. И ние им помогнахме и ги научихме и продължават да идват. Групите са най-смесени. От безработни до професори в университета, бедни, богати, млади. Имаме бебета, които ги водят. Видяхте майката с детето. Имаме баби на 89 години, която всеки път се притесняваме да не стане нещо по време на месенето от емоция, да не би сърцето и да спре да бие. Много е забавно и породи си една идея. Миналото лято имахме, това лято, август месец, Световно училище за екология и изкуство за социална промяна, организирано от Международния съвет за самодейните средища. И именно по времето на това лято на училище създадохме един проект за тактилно изкуство, който на световно ниво ще координира хора, които да създават изкуство за слепи хора. И със слепи хора. Вече имаме и третия етаж, както виждате, той беше от това прозиращо нещо, стана третия етаж, пак с доброволен труд, провеждаме и лекции с мои студенти от университета, където преподавам културология. Почнахме да месим и в училища, в България, в църкви, в младежки организации. Въобще мрежата стана все по-световна. Тук ще ви представя само последно най-новите хлебни къщи, които се сформират. Тази е в Йерусалим, където се ентусиазираха много да спасят традицията им на месене на хляб. Тази е в Украйна, която работих с доброволци от 30 страни и всъщност тази, например, арменка, в момента прави една в Армения. Това е в Русия, в един храм, който на времето е бил превърнат в склад, а сега се възобнови с тази доброволческа група. Това е в Москва, група доброволци, които ходят и помагат на деца в болници, именно с смехотерапия. И освен смехотерапия в болницата, направихме и месения на хляб, където дойдоха доктори от 3 етажа, за да месят хляб, понеже за първи път болницата замирисала на нещо хубаво. Това е един храм в Москва, който до него има една дървена къщичка, която е музей на хляба. И веднага почнахме да организираме там месения. Ето го и музея. Тя е хлебната къща в Москва. Това е една друга хлебна къща в един манастир, която също се навиха да възобновят. И като цяло мрежата продължава да расте главоломно. Това е последният най-нов член на хлебната къща в Бразилия, която е едно малко пространство, където се мелят брашно от един корен, който се нарича касава. И това е най-малкото бразилче хлебарче. Едно друго, което покрай тренировките за карнавала решиха, че другата година ще имат и хлябове по време на карнавала. И сега на 10 декември ще имаме общ празник заедно. Това са децата в България и наистина надеждата ми е, че все повече деца ще осъзнават колко е хубаво да месят заедно хляб с всякакви други възрасти. И тук ще завърша с чисто и просто идеята, че големите неща де-факто не са големи неща, а са просто големи неща, създадени от много малки неща, събрани заедно. И надявам се всички да имате много надежда и много мечти. Винаги с идеята, че голямото просто се прави от малкото. И то набъбва и заквасва останалото.
дали като житно зърно или като малки хлебчета заедно. Просто надявам се да мечтаем и да се стремим към обединяване на хората заедно, по каквито да било методики, дали чрез хляб или чисто и просто с любов.